Ден след прибирането на Берое 2011 от изключително силния турнир в Измир, разговаряме с старши тренер на тима Трифон Панев. Първо, поздравления за представянето на тима, наистина е много, много достойно такова, с изключително престижни победи на силни отбори. Но първо да започнем от там, каква е твоята оценка за представянето на твоите възпитаници? Да, ами, моята оценка е положителна и най-съм щастлив от това, че всъщност разочарованието на децата ми направи мен щастлив, защото те бяха разочаровани от това, че на този турнир ние не сме успели да влезем в четворката в нашата група и да класираме отбора напред за топ 32. Всъщност това говоря много положително и смятам, че това ще подобри много нашето самочувствие, че играйки тези мачове, те осъзнаха колко много могат, на какво ниво са и наистина тяхното разочарование ме направи мен горд, че сме работим правилно, че се развиваме правилно, че имаме високи амбиции и цели, че бяхме така близко да ги осъществим и да ги изпълним. Чисто спортно-технически доволен ли си? Наистина много така престижни победи, повтаряме се, но наистина е така. Съответно и минимални загуби от силни отбори, чисто спортно-технически от отбора, както видя. Да, ами ние се бяхме поставили тази цел преди да тръгнем, без значение нивото на противниците, без значение тяхния стил, да няма матч, в който ние да се преберем в нашата половина, да чакаме матча да свърши. Бяхме се поставили за цел колкото и трудно да е, колкото така неосъществимо да звучи в някои от мачовете, и да излезем и да пробваме се натиграваме с всеки един, доколкото не стигнат силите. Так това и се случи в абсолютно всеки един матч и от груповата фаза и след това. Ние се натигравахме с отборите, пресирахме ги в тяхната половина, натигравахме се в ситуации един на един и смятам, че отнехме така доста топки в противниковата половина, създавахме доста ситуации в мачовете и може би в един единствен матч така се наложи да приемем играта повече в нашата половина, отколкото ние да се задържаме в противниковата. Показахме добър отборен облик. И също така показахме, че имаме лица, които като индивидуалности не отстъпват на най-добрите лица в света, така че чисто спорт-технически аз съм изключително доволен. Може би единственият показател, по който имахме така доста дефицити, в който отстъпваме, беше физическите показатели и в чисто ръстовите показатели и в самата изградена структура на лицата бяха по-мощни, по-взривни, по-издръжливи, по-бързи, може би, но чисто спорт-технически, като технически умения, като тактически знания. Между другото, тук искам да допълня, че има едно клише, че до U11, U12 лицата работят само забавление, само нали, така индивидуални качества. Всъщност, всеки един от отборите имаше ясно изграден стил на игра, имаше отборен облик, сменяше формации по време на мачовете, правеше ротации в играта си и така отборите и като отборна тактика изглеждаха доста подготвени. Така че аз пак да кажа, много съм доволен от това, че отборно отговорихме, противопоставихме се и като индивидуалности също успяхме да се натиграваме в ситуация един на един. И пак казвам, в нито един от мачовете не се прибрахме да чакаме мача да свърши в нашата половина, опитвахме до края да се натиграваме във всяка една точка на терена. Поздравления, за което разбира се. Чисто глобално започнем организационно, да ни разкажеш какво представлява едно такова събитие, наистина с толкова много отбори, с топ школите в Европа. Чисто организационно, какви са твоите впечатления от турнира в Измир? Да, ами 72 отбора бяха в 8 групи от по 9 отбора. Общо взето имаше шампиони на топ 5 първенствата от Англия, Франция, Португалия, Испания, Италия, дори сръбски, холандски, белгийски, общо взето шампиони на всяка една от водещите футболни нации имаше. Бяха събрани на едно място толкова много грандове и смятам, че организацията беше перфектна. Нямаше матч, който да закъсне, нямаше терен, който да не предостави добри условия, без значение ли беше естествен или изкуствен. Съдиите бяха на добро ниво, не пречиха на това да се играе футбол, не ощетиха нито един от отборите. Беше невероятна гледка да се наблюдава как покрай терена има толкова много фенове на футбола, не само родители на отборите, а и фенове, които бяха дошли да гледат тези отбори. Така също правеше впечатление огромния брой хора, които работят с децата. Всеки един отбор разполагаше с щаб от по 7-8 човека, които допринасяха така организацията на мачовете да бъде страхотна. Впечатлен съм от отношението на треньорите на останалите отбори и на грандовите и на по-малките отбори. Всеки един от тях беше отворен с това да обмени информация, да обмени опит с другите колеги. Като цяло имаше една футболна обстановка и единствената тема беше футбол, единствената тема беше децата конкретно в тази възраст. Така че една обстановка, която ще остане специално за мен спомен за цял живот, надявам се и за децата. Така беше едно невероятно приключение, едно невероятно изживяване и те ще запомнят всички тези контакти, имаха възможност между мачовете да комуникират с други отбори, да говорят с деца от водещи школи.
Ние пък съответно като юниори да разговаряме с наши колеги от целия свят. Така че така беше сформиран и организиран турнира, че да се говори за футбол и да се играе футбол, и смятам, че условията бяха перфектни. Не случайно всички тези отбори избират този турнир всяка година. Беро стана на пето място в своята група, като дори най-добър пети от всички. Малко не достигна за класиране в директните елиминации. Разкажи малко повече за самите срещи и така развоя на нещата в групата. Да, ами значи жребия беше отредил да попадне в група F на турнира. В първия матч излезахме с отбора на Партизан, който се оказа, че и после ще отбора, с който ще трябва да се конкурираме за това четвърто място в групата. Той накрая го спечели. Може би това беше единствения матч, в който напрежението в децата надделя. Така ние не искахме да влизаме в позицията, че няма какво да губим, че сме тотални аутсайдери, каквото и да направим, нали, искахме да излезем като отбор, който има самочувствие, че е добър, че знае защо е там и че иска да се надиграва. Така малко в повече даде напрежението в първия матч, допуснахме индивидуални грешки и така загубихме с 2-0. Оттам нататък децата претърпяха това напрежение, пребориха го, излязахме да се надиграваме още по-уверени в собствените възможности, още по-смели, и стигнахме до втория мач с Бенфика, който, така колкото не скромно звучи, беше абсолютно равностоен с по една ситуация за двата отбора. Бенфика вкара страхотен гол от воле, който реши мача за 1-0, и така стана, че започнахме турнира с две загуби. Щастлив съм от това, че децата не загубиха увереност, не загубиха мотивация. И в третия си матч постигнахме първата победа срещу отбора на Каршияка Турция, което ни зареди и така ни мотивира още повече за втория ден, който започна с матч с Галатасарай. Галатасарай също имаше амбиции да продължи напред в турнира и да бъде от отборите, които продължават. С един страхотен гол вкарахме за 1-0 на Галатасарай. Може би това беше момента, в който бяха най-силните емоции за нашия отбор, знаеки също кой играем, знаеки какво постигаме. Изтървахме още две или три доста хубави ситуации срещу Галатасарай, така че да затворим матча в наша полза. Но в крайна сметка спечелихме с 1-0, което повдигна още самочувствието. Така стигнахме до петия матч с Кьон, в който беше, аз споменах преди това, че има само един матч, в който ни се наложи така да приемем играта повече в нашата половина. И това беше с отбора на Кьон, който чисто отборно така ни превъзхождаше, владееше топката трайно, създаваше доста ситуации пред нашата врата, победи ни с 2-0 и смятам, че това беше матч, в който единствения матч, в който ние нямахме реална възможност да вземем нещо повече и да така да отбележим голове. След което стигнахме до матча, който за мен ще остане така като най-болно място от турнира, срещу Селта Виго, в който доминирахме, в който създадахме 2-3 чисти ситуации за гол, които не реализирахме, и в последната секунда Селта ни отбеляза гол за 1-0. След което преминахме към матча с Касъм Паша, другия турски отбор в нашата група, победихме с 3-1 съвсем категорично, и в последния матч от групата също победихме домакините от Измир с 2-0. Така имахме 12 точки в актива си, което за съжаление не се оказа достатъчно да продължим. В три от другите групи 12 точки бяха достатъчни за продължаване напред. Както и ти спомена, тези 12 точки ни превърнаха в най-добрия пети, съответно на 33-то място, веднага след топ 32. Оказва се, че днес не била доста силна групата. Предварителният ни разговор ти спомена, че нашите съперници са стигнали далеч. За това разкажи също. Да, ами... Първо можем да се радваме, че срещнахме един от най-добрите отбори на турнира, защото наистина, както се казва, сверихме часовника и успяхме да видим неща, които за наши останат като поуки, като неща, които трябва да подобряваме и да работим. Но това е абсолютния факт. Отбора на Кьон игра полуфинал и в крайна сметка завърши на четвърто място в турнира. Отборът на Партизан веднага след излизането от групата победи Цървена звезда и също игра осми на финал, после пък играе четвърт финал. Отбора на Селта Виго победи с 3-0 Порто на 16-ти на финалите. Кьон победиха с 3-0 Аякс. Действително се оказа, че отборите от нашата група стигнаха до топ 10 на турнира, но пак казвам това, както не съжалявам за това нещо, напротив, щастлив съм, че имахме възможност да играем с най-силните отбори, защото в крайна сметка за това бяхме отишли. И пак казвам, аз съм горд от представянето, горд съм от тези 12 точки. Съжалявам само, че не стигнаха, за да влезем в топ 32, да може да играем с още такива отбори и да сверим още нашите възможности. Но за напред ще продължаваме да работим и да чакаме отново тези срещи. Не се съмнявам, че ще се случи.
След това вие избяхте и две контролни срещи, тип, които да наричам, за тях също ми кажи. Да, след групата имах възможност да играем с отбора на Алтай, турски отбор, с който бяхме играли година по-рано на друг турнир в Турция, който ни победи с 1-0. Сега победихме ние с 1-0, доволен съм от този матч. И след това играхме с френския Мец, който също победихме 1-1 в редовното време и победихме след това на Дуспе. Ще запомня матча с Алтай, може би, защото, както казах, бяхме загубили с 1-0 от тях и след самия матч аз споменах, че имаше доста футболна атмосфера и треньорите на другите отбори постоянно комуникираха с нас и ние с тях. Треньора на Алтай така отправи доста хубави думи към мен и към децата, споменавайки, че вижда страхотно израстване в нашия отбор за този период и като цяло вижда нашата работа, вижда нашия труд и така доста похвални думи, които повляха положително на децата. Може би това е нещо, което ще остане като най-ярък спомен за тях, че в началото ни гледаха като отбор, който не познават, така с лека, дори доза наглост, може би леко над мен, но не поглеждаха. Но накрая, когато се тръгвахме оттам, всички така гледаха с уважение към нас, с респект. Получихме покани за два международни турнира от ПАОК и от Партизан. Получихме доста положителни мнения и оценки от други колеги, които смятам, че повлияе доста положително на децата за напред. И така, не на последно място, на тръгване и на излизане от базата, един от организаторите на турнира каза, че ще ни очаква до година с удоволствие, което може би е най-голямата оценка за нашето представяне и най-добрата новина за нашия клуб, че успяхме да представим и Беро, и България, и нашия отбор на едно така доста достойно наистина, на доста високо ниво и занапред ще се надявам да имаме все повече покани за такива места, защото от тези места ние се учим и така усъвършенстваме още това, което работим. Ако генерално трябва да кажа от кого съм най-доволен, не само от тези два мача, но и от всички останали в групата, пак ще го кажа, че освен, че отборно се противопоставяхме и надигравахме с всички, индивидуално деца от нашия отбор изпъкнаха с представянето си и показаха, че с нищо не отстъпат на деца селектирани от цяла Португалия, цяла Испания, цяла Сърбия. А дори нали, имахме дете в нашия отбор 2012-та, една година по-малко от всички останали, което също с представянето си така спечели овации и аплодисменти от други колеги и други отбори, което за мен е много радващо. Чудесно е това, което споделяш с нас. Какви са впечатленията ти глобално от най-силните отбори на този турнир, чисто футболно? Ти спомена за физическите данни, да го кажем. Но какво друго ти направи впечатление, чисто футболно от най-силните на този турнир и можем смело да кажем и сред най-силните в Европа? Да, сега само да допълня тук това, което каза, че след като Байер Мюнхен спечелиха турнира, те спечелиха, в страницата на турнира излезна Байер Мюнхен шампион на света. Буквално турнира беше прият за най-силния в света от всички отбори, които бяха там. Ами на мен ми направи впечатление, че децата на терена не изглеждаха, не приличаха на деца. Тоест те играят като едни професионални състезатели и поведението им е на професионални състезатели. Всяко едно тяхно действие е отиграно с изключително голямо самочувствие, без абсолютно никакво напрежение и притеснение в тях, с една изключително голяма класа, всяко едно първо докосване, всяко едно подаване с нужната скорост, с правилните така, тайминки и посока. Всяко едно тяхно отиграване се отиграва с изключително голямо самочувствие, преодоляване един на един, отнемане един на един. Няма действия, които да липсват от техния арсенал. Може би тия щабове, за които обърнах внимание от по 7-8 човека, са направили така, че да обръщат внимание на детайли, за които ние тук говорим и обсъждаме, но много рядко работим. Всяка една тяхно отиграване се виждаше прямо как те слагат ръката, как използват тялото, как използват всяка една хитрост, как използват всяко едно техническо умение. Просто бяха всестранно подготвени, ако мога да се изразя, и не приличаха на деца. Те приличаха на, пак казвам, едни професионални футболисти. Поведението им извън терена беше такова. Пак казвам, леко надменно, децата на другите, примерно на Байер Мюнхен, сега за пример мога да дам, след финала други отбори влезнаха вътре да ги поздравят. Децата така леко надменно дават 5 точки колкото да дадат, но всъщност в главите им те са едни професионални футболисти, които с ясна цел, с ясна визия и те са селектирани и подбрани и те са избрани да бъдат футболисти. Не деца, а футболисти. Самото им поведение и на терена, и извън него подсказваше, че в тяхната глава те са футболисти, а не деца. Добре е да завършим с това, наистина според мен много интересно интервю, най-вече с твоя разказ. Връщаме се в българската действителност и как всичко това реално ще ви помогне?
Ами, аз смятам, че самочувствието, което ни даде този, което ни даде този турнир, няма да може да бъде заменено с нищо друго. И най-вече не толкова моята оценка към децата, защото те знаят, че аз вярвам в тях, знаят, че съм убеден в техните възможности, но всички тези оценки, които чуха от другите отбори, така респекта, който им показаха другите отбори и треньори, смятам, че им вдъхне увереност. И пак казвам, самото чувство, което те изпитаха на разочарование, усещайки, че са били заслужили да продължат и усещайки, че са били близко до това, ще им даде едно самочувствие, което според мен ще ни помогне с качествата, които имаме тук, да продължим да постигаме успеха, да имаме мотивация да продължим да се развиваме и да имаме мотивация да учим нови неща, знаеки, че отбори, които са ни превъзхождали с малко, някой ден ще имаме отново възможност да играем с тях и ще трябва да бъдем още по-готови и още по-подготвени. Много ти благодарим за този разговор. Пожелаваме успех както на Берой 12, така и на всички отбори от школата на Берой, разбира се. Много благодарим още веднъж и да се надяваме, че отново ще представите достойно Берой България в случая на още турнири. Да, може би това е също нещо, което трябва да споменем, е, че отборите на ПАОК и на Партизан ни поканиха на бъдещи такива прояви с впечатлението, които оставихме, спечелихме тяхното уважение и се надявам още тази година да имам възможност да вземем участие в такъв турнир и щяхме да пропуснем да отбележа нещо много важно. Още нещо искам да благодаря за съдействието на Ивко Ганчев, който направи така, че това наше участие да бъде възможно. И съм щастлив много, че той присъства там с нас, беше там и неговите думи към нашия отбор бяха, че той е горд от нашето представяне и че с напред, че има очи отново да изисква такива наши участия. И ние сме горди с вас и още веднъж финално благодарим.